се да махта, защото ще не се приема сериозно. Започваме. Ти си големия мъж, да те бутна, искаш ли? Знам дали прави нещо, но е много приятно. Уз тази тентри отстрани е чудесно естетично. А и сега не може да лезем от колата. Мисля, че на никой вече няма показ за залези. Материите са много. Това е моето главно ядне, което си поръчвам всеки път. Така ли ще спите? Знам, защото четката ми за коса е тук. Имаме едно същото вкъщи. Да. Здравейте и добре дошли в днешният влог. Много официално снимаме. Просто реших, че искам да седна на дивана. Не знам къде ви подпръз, затова съм ви сложила на статива. Също така снимам с нов обектив. Надявам се така да е по-добре. Ще видим. Камерата е за смяна, дами и господа. Седнала съм, защото имам страшно много неща да ви показвам. Не да ви разказвам, ами по-скоро да размишлявам на глас. Защото ни предстои да заминем скоро. След около 2-3 седмици, не знам, зависи кой гледа това видео. Ни предстои да заминем на почивка с Джордж за около 10 дни. Най-после нямам търпение. Последно сме си взимали почивка. Не, глупости, до Пирингов ходихме. Пролетът беше много за кратко, беше за 3 дни. Точно човек може да си почине, отиваш, докато се настаниш в хотел с тази, трябва да си ходиш. Така че ще ходим на море. Решили сме да ходим тук в България, на нашото Черноморие и нямам търпение. Осъзнавам, че нямам няколко неща, които трябва да си купя. Нямаме кърпи за плаж, колкото и странно да звучи. Миналата година ползвахме едни кърпи за плаж от Jumbo, които обаче бяха ужасни. Толкова време им трябваше да изсъхнат. Едната беше много дебела и трябваше 100 000 часа да изсъхне. А другата, която Джош ползва, беше пък супер тънка и някаква много смешна и малък размер. Затова трябва да купа плажни кърпи и буквално се сетих преди малко, защото започна да разчиствам в офиса козметика, да решавам какво ще взимам с мен, какво няма да взимам и се сетих, че нямаме плажни кърпи и аз също така нямам джапанки. Миналата година ходих на морето с джапанки, които бях взела назаем от майка ми. Така че това са две неща, които трябва да взема. Може би трябва да си взема и плажна шапка. Това нещо, което нямам. Затова тук съм подготвила някои продукти, които се чуда кой от всички да взема. И тъй като избора е голям, ще се радвам да чуя вашите мнения. Има време докато отида до морето, затова може ми помогнете с избора, тъй като наистина не съм сигурна. Имаме една PR пратка да разопаковаме. Имам също така да ви кажа и за някои продукти, които успях да пробвам през последните дни. Един от които е забравих го да го взема в ръцете ми, е крема за петички на Руми. Петички за пети на Руми. Ползвала съм го веднъж, сега няма да си дигам краката да ви показвам. Нарочно не снимах, защото не знам хората колко им е приятно да гледат крака, но съм направила снимка преди, как изглеждаха петичките ми. Те не са много груби, но пак си имах суха кожа. Ще направя процедурата още няколко пъти с кремчето за оптимален резултат. Само че още от първата процедура са ми много меки петичките, също така с пилата търках. Беше божествено. Два продукта, които са нови за мен, които пробвах, още миналия влог ви ги показах, са от Letik. Letik са страхотни. Много харесвам, особено с кремовете им за тяло са божествени и кремовете им за тяло. Пробвала съм за сега два. Намазах се, буквално преди малко излязох от банята и се намазах с ето този, който е с манго и папая. Не знам, той ми е фаворит. Просто ухае на йогурт с плодове. Страхотно е. Този с кокос също е хубав. Малко по-различна му е консистенцията. По-такъв воднист. Какво направих? Къде отиде? На косата ми ли? По-водни сте. Аз обичам такъв по-гъст крем, затова и предпочитам този. А и аромат повече ми харесва, въпреки че обожавам кокос. Но две неща, които пробвах. Първото нещо е ето тази четка, която мисля, че не ви показах в миналото видео. Това е четка за сух масаж. Аз съм чувала за сух масаж, никога не съм си правила и много исках да пробвам. Затова, когато пращаха нещата, ги помолих да ми прати четката, за да я пробвам. Пробвала съм я за сега 3 пъти, не е кой знае колко много, но ефектът е много приятен. Може би ми харесва, защото ми наподобява на усещането, което имам, когато си правя скраб за лице или за тяло. Това ще кажа как се ползва. Не случайно се казва четка за сух масаж, защото е задължително четката и кожата, дали ще е на ръката, може да на гърба, на дупето, на бедрата, на краката като цяло, може да си правите и на корема, може да правите. Трябва да е суха кожата, трябва да е суха и четката. И е малко странно, не е нужно да натискате четката, тя просто си е с доста твърди косъмчета. И започвате да търкате кожата. Да, малко се зачервява, но това е нормално. Едно моето веднага се зачервява, както знаем. Но след това примахнете ли четката, просто усеща едно загряване. Тоест това спомага явно кръвообращението, поне аз така си го обяснявам. Нямаше да изгледа прочета в сайта. Не знам какво е, но след като сте приключили с масажа, може да го правите колкото време поискате. Аз така
си пускам някакво клипче да гледам в YouTube в спалнята, преди вляза в банята и си търкам така краката, гърба си търкам, като е препоръчително отдолу нагоре гърбачето. След това се измивам с душ гел, не ползвам скраб след това, защото мисля, че това е достатъчно така почиства. Хем премахвам мръсотията и мъртвата кожа, по-скоро не мръсотията, мъртвата кожа от кожата ви, хем, не знам, прави някаква магия, кръвта почва навсякъде да... Това е страхотно обяснение. Почва да циркулира кръвта навсякъде и може би по този начин се и тонизира кожата и изобщо частта от тялото, като ще правите. За краката специално пробвах ето този Body Wrap. Се казва, за стягане на кожата, от който отново си мислих, че няма да видя кой знае какъв ефект и не знам наистина дали е моето въображение. Не знам въображението, ма камерата зле. Не знам дали е въображението ми, но наистина след това ми се струва по-стегната кожата ми. Пак си направих експеримент с краката, този път ползвах и на двата крака и трябваше да снимам, защото аз си мислих, че този продукт така ще се ползва, просто се маже както загряващият им гел. Не. Освен, че се маже, след това се увивате в фолио, безцветно фолио, наистина. Това се казва Body Wrap, защото се рапвате. Увивате се, седите така 15-20 минути, усещането е много приятно, все едно нещо почва да се движи по кожата, разбирате ли? След това не мога да ви опиша просто ефекта, изглежда, по-хубави ми изглежда краката. Да, от тези неща със сигурност ще си взема крема с манго и с папая, дано не свърши до морето, защото е уникален, след плаж. Или след като си изкъпа, да, ще се намажа, слагам всяка рокли, излизам. Четката няма да я взимам, защото когато съм на морето, знам, че просто прибирам от плаж, къпа се и лягам да подребна. Няма да имам време и да ми се занимавам по-скоро с четката, но с удоволствие ще продължа да си я ползвам. Кажете ми дали си правили такъв масаж, сух масаж с четка. Кажете ми дали сте пробвали и някои от продуктите им за стягане на тяло. Пише, че целулит е по-малко видим. Може би това е. Може би естественият целулит. Може би просто той става по-малко видим. Просто кожата изглежда много хубаво. Особено на баджатите, както ви казах. По-рано с тях, между другото, предстои, не знам дали е качена. Отидете и проверете в Instagram. Предстои игра. Победителят ще може да спечели един такъв крем, същия за стягане на кожата и също така крем за тяло с кокос. Това отидете и проверете. Така, след това имаме PR пратка. Дали да отворим първо PR пратката или да ви кажа какви са ми чуденията за морето. Добре, ай първо чуденията за морето. Слънце защита ми е чуденето. Така, имам няколко продукта, два от които... Разнах се. Знам, защото четката ми за косаето. Страхотно е. Имам няколко различни продукта за слънце защита на различни марки. Sunlike, харесвам продуктите им, пробвала съм ги. Този не съм го пробвала, това е новият продукт. Пробвала съм стари продукти, този трябва да е още по-хубав от миналите, двуфазен лосьон. Имах видео с тях в главния канал. Пръскала съм си го така на кожата, за да тествам. И това, което ми харесва е, че не оставам мазен филм по кожата. Това ми е много важно. Но пък четох коментар всъщност ваш, някой беше написал, че продукти, които са по спрей форма, както и ето тази слънце защита на Bioderma, които са по спрей форма не били много хубави. Този продукт на Bioderma съм го ползвал и е много хубав. Миналата година мисля, че бях с микс от Bioderma и Sunlike. Само, че на Sunlike не ползвах такъв продукт. Ползвах от старата им колекция с бронзиращ. И на Bioderma също не беше този. Но съм доволна и от двете марки. Харесвам слънцезащитата им. Но защо се по спрей форма сега се чуда. Някой ми беше написал такъв коментар. И може би е хубаво да седна да прочета. Не знам, кажете ми, чували ли сте такова нещо, че слънцезащитата, която е по спрей форма, не е толкова ефикасна. Затова имам и ето тази слънцезащита. PR пратка беше от La Roche. На La Roche се не съм ползва слънцезащита. Доволна съм като бюджетни марки за слънцезащита. Нещо си го намазах на пръста. Бюджетни марки за слънцезащита, които мога да ви препоръчам. Това са на Sunlight слънцезащита и на Nivea. О, и Бочко. Бочко също така имат страхотни. DM на Balea също слънцезащитата е страхотна. Значи, ако вървим най-бюджетна, може би ще е Balea, Бочко, Sunlight и Nivea. Nivea е така най-скъпата, но всички съм ги пробвала и са хубави. Това също е вариант. Никога не съм им ползвала слънцезащитата на La Roche. Секунда. Ало! Трябва да прекъснем, защото братовчетка ми идва, но мисълта ми е, че съм ползвала много продукти на La Roche. Много ги харесвам, особено грижата им за кожата на лицето, особено от серията Etoclar, но не съм ползвала слънцезащита. С това не знам, кажете ми какво мислите. Това е много интересно също така продукт.
еко опаковка. Имам и два техни продукта за лицето. В момента ползвам кремът на CLLC марката, като слънцезащита под грима ми. Чудо се дали да продължа да ползвам него на плажа, като отида. Имам си още от него, въпреки че го ползвам всеки ден. Или пък да пробвам някой от продуктите на La Roche. Много харесвам продуктите също така и на Avène, слънцезащитата им за лице, термалната им вода уникална. Но пък искам да пробвам и някой продукт на Apivita. Apivita е тази гръцката марка, която е страхотна. Нарочно си запазих, ако помните, от преди 100 видеа, ето този комплект, който има слънцезащита за лице 50, маска и някакъв серум. Братчет ми настоятелно трябва да отворя вратата и след това ще се видим след малко. Оп, здравейте, малко по-късно. Здравейте малко по-късно, не знам дали изглежда, че е по-късно, но е около час и половина-два по-късно. Последното нещо, което ни остана да направим е да отворим една PR пратка от Avon, която е супер готино поднесена, много креативно. Става въпрос за новата им колекция, която е Tokyo, мисля, че се казва колекцията All Soul Tokyo. Така, всичко беше поднесено в тази шапка. Да. Като видя тези шапки, не се сещам за Япония, всъщност се за Виетнам. Но и Япония остава. Така, боже, наистина се едно, всичко е такова ехо чувам. Така, имаме един несесер. Е, така се отваря. Е много готин като травъл, да, за пътуване, който може да дам на един от вас, защото аз имам такъв несесер. Да, айде ще го дам на един от вас. И какво ще ви дам освен несесера? Тези неща всички искам да ги запазя, тъй като искам да ги тествам, затова освен несесера ще оставя... Чакай да мах тази шапка, ще не се приема сериозно. Освен несесера ще ви сложа някоя маска за лице, нещо, ще по... таком. Така че има giveaway в това видео. И другото са нещата, които запазвам себе си, тъй като искам да ги пробвам. Това са де-факто и продуктите от колекцията им, само че трябва да се доближа малко по-близо, да ви покажа. Така сме си по-близки, ама ще виждате, тъй като няма да снимам допълнителни кадри. Така, имаме ето тази палитра. О, фокусът с нови обектив е добър. Много е красива. Имаме руш и хайлайтър. Признавам си, че прахообразните продукти не мисля, че са им силата на Avon, поне по мое мнение, въпреки че имат няколко хубави малки палитри с сенки. Не знам за руши хайлайтър, обаче го слочнах този хайлайтър. То пък къде си го намазах? Не знам дали виждате, доста добре. Не искам да го пробвам така върху лицето си. Имаме три очни линии в много години опаковки. Матова опаковката. Едната очна линия, секунда. Ето така изглеждат. Едната е червена, другата е синя и третата е черна. Имаме матово червило. Това има една от сините страни. Спиралите и червилата. Матово червило. Много интересен цвят, той като някакво електриково. Нещо, което аз със сигурност не бих носила, но пак ще тествам, за да видя за издръжливост. Имаме хидратираща основа. Да, хидратираща основа за под фондюте. И последно имаме нещо уникално, което просто искам. Аз го развалих малко в деня, в който го получих, което беше вчера, онзи ден. Ето така изглеждат сенки за очи са, но виждали как са на вълнички. Когато пипнете с пръст, става едно... Все едно пипате нещо мекичко, все едно пипате животинска кожа, буквално. Не знам как са ги направили, но самите сенки са много, много хубави, смисъл ще ви покажа. Нали хубави са за сега на ръката ми, виждате ли? Но дори да продължавам да пипам, хем е мекичко, хем не знам. Не знам как го обясна. Виждали къде ми е отпечатък от пръст? Но, накратко благодаря на Avon за новите продукти. Ще ги тествам, ще ви кажа. За сега най-голям интерес у мен предизвикват определено тези сенки, хайлайтера. Червилото ми е най... Няма да го нося в този цвят, но пак може да е много дълготрайно. Това е за сега от мен. Отивам да пишкам, тъй като ще се напишкам. И ще се видим или по-късно, или утре. Съжалявам, но нямаше как да ви покажа това небе. Просто е брутално. Погледнете. Преди публикувах много снимки на такива залези и облаци по време на залез в Инстаграм. Сега не знам. Мисля, че на никой вече няма показа залези и цветенца. Но това е страхотна снимка, даже сега ще тракна с телефона. Много, много е красиво. В такива моменти, това, което правя, излизам на тераста и просто следа 2-3 минути. Много е красиво. Ето как намирам котките си. Идвам да им кажа лека нощ. По принцип това легълце им седи ето там горе. Смъкнали са го, обърнали са го наопаки и някак си са се намесили двамата. И ми кажете сега, това хубаво дръвче там, което сме купили, защо не се ползва? Така ли ще спите? Удобничко ли ви? Добре. Лека нощ, момчета. Лека нощ. Време е да готвим. Ще готвим мишмаш. Лесно, просто, обаче супер вкусно. Това ми е едно от любимите яденета. Казвам ви преди колко много обичам мишмаш, когато живеех
в Виена и когато живеех в Англия, всеки път, когато се прибирах ваканците, мама ме питаше какво да ти изготвя и аз винаги, ама абсолютно винаги казах мишмаш и таратор. Това сега ще готвим мишмаш. Бяхме допреди малко с Джош навън. Днес е неделя, между другото, не знам дали казах. Неделя, бяхме на пазар. Бяхме до пазар на Красно село, взех 1 кг червени чушки, измих ги, сега ще ги почиста. Преди това ще нарежа на чопъра. Тук съм си подготвила чопъра, този ми от Lidl. Много добър се оказа, между другото. Пластмаста не е най-качествената, защото виждате как се е надрал той, но пък става за 25-30 лева. Ще го ползвам, докато буквално не се щупи. Да, ще нарежа на чопъра ето тази огромна глава лук, отново от пазара. Ще я запържа с малко мазнина и с малко доматено пюре, което е останало така на дъното. Тук съм си подготвила доматен сос, иначе можете да сложите и цели домати, ако искате. Та, ще запържа лука, ще сложа чушките, ще сложа доматеното пюре и ще готвя докато не умехна. Това винаги отнема супер много. Не знам, тук в новия апартамент с новия котлон, който по принцип загрява по-бързо от стария. Не съм готвила мишмаш, но преди, като съм готвила, трябва да чакам, не знам, че половин час да умехнат всички парчета чушки, въпреки че тях няма да ги режа на чопъра, тях ще ги режа нормално, тъй като на чопъра ще стане много ситно. След това ще добавя натрошено сирене и яйца, които съм си сложила тук. Ще сложа две яйца. Искам да стане мишмаша ми като на баба, която между другото беше допреди малко тук, буквално. Не е разбрала, между другото, дори че съм я показала в едно от последните видеа. Казах и, че много и се радвате. Тя, а така ли ти си ме показа? Да, искам да репликирам на баба мишмаш и трябваше да питам. Мисля, че тя слага по-малко яйца от мен. Аз винаги прекалявам с яйцата, слагам по 3-4. Но той пък ще сложа по-малко, ще сложа 2 яйца и сирене, но това накрая. И да, ще ви покажа финалния резултат. А, е това бях взела да ви покажа. За втори път ще го ползвам. Био доматен сок, доматено пюре. Не е най-доброто, но ще се изразходва. Започваме. Ето ги нарязаните чушки, дори не знам защо ви ги показвам. Ето такъв размер ги режа. Тук съм си подготвила и много магданоз за после, защото аз обожавам. А сега, секунда, сега ето тук в тигана ще загрея мазнината с лука и пюрето, което никак не изглежда приятно. Вечерята е сервирана и не знам защо съм в настроение днес да хапвам на плота. Кухненския плод. Направих си салата, обикновена зелена салата, писам ви да гледате салати, просто салата с малко балсамов в оцет. Имаме мишмаша и една малка филийка черен хляб, този е с семена, протеинов се води. Вкусен е, има по-малко въглехидрати, които аз по принцип се стара да избягвам. Ги меря по принцип, затова това е изборът на хляб, една филийка. Искам и се да са три филийки, но една и голяма салата. Майсен ви ги показва тези, но ги обожавам. Ако камерата фокусира, би било чудесно. Това са бадеми, обвити в шоколад, който обаче е без млечни продукти и също така направен с кокосова захар и са супер, супер вкусни. Не са едни от най-евтините, едва и нещо, едно пакетче, но пък, да, колкото един голям шоколад. И ги хапвам, докато гледаме нещо. Имаме котенце и не знам защо решихме, че си пуснем да гледаме приятели, не знам защо сме в такова настроение. Имаме сладко и сериал. За обяд ще хапвам филийки с яйце и с смачкано авокадо. Смачкано, намачкано. Имах половина станало авокадо и го намачках с вилицата. Сложих малко червен лук. Какво ще сложих? Магданоз. Ма имаше и още нещо, което сложих или не? Това ли всичко? Ай, краставица нарязах, защото ми беше само половин краставица. Оцет, сол и пипер. Яйце просто пържено и то не добре изпържено. И две филийки. Съжалявам, ако чувате шум, просто готвя и съм пуснала вентилатора на плото и преди малко и нова пиеше вода, но да, това ще обяда ми. Тази красота пристигна днес от Fashion Days. Винаги PR пратките им са много красиви. Уст, тази тенджер отстрани е чудесно естетично, но PR пратките им винаги съдържат нещо, което е полезно, а не е просто продукт или хартия. Винаги имат някаква готина изненада. Имах една колаборация с Summersby, като бях пратили съм разбита, сайдери, не съм разбита. Бяха пратили едни много готини еклери последния път и сега този красив букет просто е уникален. Слагам го най-в края, тъй като знаем, че Джош е алергичен и да не го дразни, но е супер красив, затова им благодаря. А тук изключително красиво, още едно много красиво нещо е лещата ми, която на нищо не прилича. Да, това ядох малко по-рано. Но да се концентрираме върху красотата. Здравейте, да, вече по лицето си имам доста грим. Не знам всъщност защо не заснех нанасянето на фондютена, тъй като е нов фондютен, който пробвам, но не исках да ви занимавам отново с гриж за кожата на лицето. Ползвам продуктите на Руми и продуктите на CLLC. Спреят, чакайте, къде е спреят?
обожавам ето този спрей. Нанасям го всеки път преди да нанеса каквито и да е продукти върху кожата на лицето си. А през деня, когато не нося грим, само ходя и се пръскам. Той между другото е подходящ за тяло. Дай по кръчетата, ще се пръсна чудесно, много разклащащо. Ще съм оставя линк в описанието към продуктите, които съм ползвала, но да не забравя. Върху веждите си, секунда. Чакайте, събирам нещата, които вече съм си сложила върху мен. Така, нека да започнем първо с фондютена. Пробвам ето този на Revlon Color Stay. Много хора го препоръчват, тъй като съм в търсене на нов фонтен. Исках да пробвам нещо ново. Не ми харесва и лепне. Буквално лепне, въпреки че запечатах и с пудра. Някакво супер лепкаво е чувството върху кожата ми. Не ми харесва. Трябваше да нанеса 5 впръсквания от него, за да покрие кожата ми. Не мисля. За да си направя вежди, използвах ето тези два продукта на Weibo. Мисля, че видеото в главния канал вече е излязло с тях. Ако искате да го гледате, ще оставя линка отдолу. Много готина марка, полска марка. С моливът им за вежди съм, който е страхотен. 10 лева е цената. Много, много добре седи върху веждите. А сега ще нанеса от ето този гел, запечатващ като спирала. Знам дали прави нещо, но е много приятно. Мисля да продължавам да го използвам. Може би се може би моливът издържа по-дълго време така. Де да знам. Да, това е новото по лицето ми, а и червилото. Червилото е от колекцията на L'Oreal и Елисаб. Естествено, наклепах го, веднага го наклепах, тъй като явно съм имала по пръста. Цялата ми козметика е в пръстчета и в нещо на запада, не знам как го правя, честно ви казвам. Това е в цвят Santal Clash, но тъй като е с блестящ ефект, не ми харесва, затова с салфетка и с малко пудра го матирах. И това е, кожата ми всъщност не изглежда зле. Просто може и много по-добре. Спиралата, с която съм, е ето тази на Maybelline Lash Lift Ultra Black, която просто не е впечатляваща. Доста разочароващо ревю на продукти, нищо не ме впечатлява. Надявам се обаче, секунда, надявам се някои от тези два продукта да ме впечатлят. Lovern, не знам как се казват, Lovern. Едното е хайлайтер, а другото е бронзант. Отдавна не съм попадала на готин бронзант, затова нямам търпение. И тук ще осъзнах, че нямам четка за бронзант. Това трябва да отида да си взема такава. Ах, как мраза да си давам. Завърнах се с четка. Нека да видим. Този е в цвят Natural Bronze. Много ми харесва, че има огледалце. Много ми харесва и опаковката. Цената не беше лоша. Не, няма да се гледам в това огледало. О! Вау, защо изглежда толкова фрапиращо на камера? Цвета е много хубав. Не знам защо на камера изглежда. На камера изглежда просто страшно. Даже почвам да си задавам въпрос. Дали наистина не изглежда така? В огледалото ми изглежда много нежно. Добре. Харесва ми. Да. Доста е пигментиран, което е хубаво. Просто трябва да се внимава как се работи, защото може да е така. А да ви кажа, аз от колко време съм слагала бронзант. Наистина. И затова така ми изглежда на камера. Странно. О, харесва ми. Много ми харесва. Да. Добре. Много добре. Ще го ползвам още някои дни. Ще ви кажа, но за сега е бомба. И повърта. Така, да видим и хайлайтера. Той е в цвят H1. Много е нежен. О, моля за още. Вау, добре, доволна съм. Доста съм доволна. Да, много добре. Да ви кажа, днес много си харесвам грима. Може би това ще е грима за следващите няколко дни. Аз сега като ти харесвам нещо, не спирам да го ползвам. Однотина ми изпратиха ето тези парфюми на тази марка, която бога ми не мога да произнеса правилно. Мейсън Маринела. Не знам. Марката е френска, луксозни аромати, имат аромати за дома, т.е. свещи. Имат, не знам дали имат спрейове за стая, със сигурност обаче имат свещи. Една от които ми изпратиха от Notino, както и ми изпратиха и три аромата. И се бяхме разбрали да направя публикация в Instagram, аз обаче заснех кратко видео и даже един от парфюмите исках да подаря им, мисля, че не знам, че говоря в минало време, защото днес публикувах видеото, но вие вече сте го гледали, вече съм избрала победителя. Най-вероятно вече съм раздала един от парфюмите, тъй като той е мъжки. Този, който държа, е дамския и ми харесва най-много. И всъщност на Джош му харесва много. И затова го ползвам. Beach Walk се казва. И е приятен. И имате нужда от много малко, тъй като наистина ароматът се задържа доста дълго през деня. Това е малката разфасовка, 30 мл, която е 96 лева, мисля, че. Определено парфюмът е качествен, затова си заслужава. Аз съм готова, отивам да си правя косата и ще снимам неща, пък после ще се видим, може да сготвим нещо. Виждаме ли се? Но много сте нависоко, стойте. Може би така? Не, пак. Правя си месечните снимки за MyProtein, с тях имам колаборация в Instagram и всеки месец публикувам по няколко снимки. Това, което искам да ви покажа обаче, е
Знам дали ме виждате, дали ме чувате добре. Това е нов клин. Много, много ми харесва. Много добре така очертава тялото. И пак материята е супер хубава. Просто като ви кажа, че е много хубаво. Гърба ма е по-интересен. Много е удобно. То това е важно да е удобно. И клина също е много хубав. Просто материите им, не знам как да ви покажа. Материите са много хубави. Знам дали така успявате да виждате, но материята е дебела, хубава материя. Смисъл, хем е дебела, хем не запарва, хем очертава много добре. Браво, My Protein, браво. На различно място съм, не вкъщи и в колата съм. Пристигахме току-що в любимият ни корейски ресторант, моя любим. За Джош никоя корейска храна, която е готвена от някой друг, освен него и майка му, не е достатъчно хубава. Но дойдохме, всъщност Джош го предложи, мислехме да си поръчаме храна за вкъщи, която не сме правили от много време. Но той предложи да дойдем да хапнем на място, тъй като обожавам тяхната храна. Последно бяхме тук с комовете и просто ви казвам сега, за да може да разберете къде отивате и ще ви показвам, ако няма съседна маса, която да преценяваме, ще ви показвам какво ще хапваме. Това е и заваля и сега не може да излезем от колата. Ще излезем на 2 минути. Ще тичаме. Така, имаме, не би ги нарекла предястия, казват се side dishes и винаги ги има на масата, даже ако ви свършват безплатно в който и ресторан да сте, ще ви дадат още. Имаме кимчи, имаме картоф и морков. А, имаме от тези краставички, които Джош беше направил вкъщи. Това е фъстък, сладък фъстък. Това са тиквички. А това е моето главно ядне, което си поръчвам всеки път. Бибимбап се казва. Сервира се, има 2 вида. Това е топлия вариант. Сервира се в много топъл съд и се слага ето този лютив сок. Джофей, имам едно същото вкъщи. Готин си. Така изглежда след като съм го разбъркала с лютият сос и също така се добавят по желание, де. По няколко лъжички, докато бъркате от ето тази супа, която е с водорасли. А в принцип може да си пивате от нея, докато хапвате. Ти още ли си тук? Ще те изям. Дойдоха и другите нещица, което говори. Имаме пиле. Това е като, не знам, има някакъв сос, който е сладко-кисел. Никога не съм го пробвала, тъй като Джордж поръча за първи път, когато вече бях спряла да ям месо. Така че това е за него. Имаме кимбап, което е малко като суши, но не е суши. По-вкусно е. И вътре има една ряпа или репичка. Не съм я виждала по нашите магазини, но е доста специфична за кимбап. А това е тапоки и вътре имаме оризови кексчета. Не знам на български как е също. Изключително са вкусни, ето това са те. Соса е леко лютив и имаме също така рибени кексчета, т.е. направени от риба. Ето тези отгоре. И това, което Джош ме научи да правя. Видим си един кимбап. Топвам го тук. Е божествено. Някой си е намерил новото любимо място. Очаквах, че в един момент ще почне да се катерти на камината. Но ето го, деня дойде. И сега като е нависоко, се чувства супер смел. Вижте. Вижте как започва да атакува, защото е много нависоко той. Краля на джунглата. Айде, айде. Нали си големия мъж? Да те бутне, искаш ли? Какво хапиш, бе? Какво хапиш, бе? Голяма работа. Айде. Легни си. Да, захвания тая камина трябва да се държи все пак. Ако не си ти да я държиш, сигурно ще падне. Ама много си грозен. Много, много. Така официално съм се облякла и с перли, и заобщо извързана коса. Приличам се, едно отивам, не знам и аз къде отивам. Всъщност исках просто да заснема някои сторита за Тео. Тази част от видеото не е спонсорирана, просто искам да ви кажа, защото според мен наградата е много готина. Имат кампания, която продължава до 11 юли, така че може да се включите. Не е онлайн игра или нещо такова, може да си закупите техен продукт от супермаркет или не знам, от другерия, продукта им са почти навсякъде. Просто трябва да регистрирате номера на касовата бележка след това, онлайн или на SMS. Ще ставя линк към сайта им, там пише подробности, но може да спечелите много готин комплект. 1000 общо ще са победителите, така че имате доста голям шанс да спечелите. Ето тези обици са в комплекта, заедно с това колие и са от истински перли. До сега не съм имала бижу с истински перли, каквото и да е бижу, но са много красиви. Много красиви. Виждате ли ги? Наистина са много красиви. Това, което ще ви кажа, просто исках да завърша влога, защото вече сигурно е станало 30-40 минути. Направо ще започна да снимам новия, така че ще се видим с вас другата седмица. Ако това видео ви е харесало, ще се радвам да го харесате. И ако все още не сте абонирали за влог канала, да се абонирате. Може ми кажете дали качеството е малко по-добро, тъй като снимам с нов обектив. Много ви благодаря, че гледахте това видео. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!